Телевизия Европа, свободна зона, слушате ни по Радио Европа новините сега. Мои гости са Асен Генов, който е политически видеоблогър, контракоментар, и Христо Анастасов, историк, политолог от Атлантическия съвет на България. Ще си говорим по повод на символна годишнина, макар и не кръгла, и макар и да предстои утре, но пък днес е ден, в който 8 ноември, между 7 ноември и 9 ноември. 7 ноември и Октомврийска революция, 9 ноември падане на Берлинската стена. 29 години откакто падна Берлинската стена. Въпросът е дали нейното падане доведе до създаване на истински отворено общество. Два опорни камъка за дискусията, събития в България. Едното, в Руския културно-информационен център се провежда 7-ма конференция за образа на Русия в международните медии. Журналистиката и образа на Русия. А в посолството, представителството на Европейския съюз се провежда пък друга конференция за признаването на еднополовите бракове, сключени на територията на Европейския съюз. Много интересно между тези две доста многозначителни събития, можем ли да потърсим аргументи за положителен или отрицателен отговор на въпроса дали вече отвореното общество е факт? Видеоконтраполитическия блогър, много сложно стана. Контракоментатор, айде, или Атлантическия съвет? Христо, ще те изпреваря. Ако ми позволите да, така, да продължа леко ироничния, ако правилно долавям настроението ви, контекст. Мисля, че ако говорим за някаква форма на свобода, ние я видяхме в действията на ГРУ, на руското разузнаване. Това е една хомосексуална... от най-свободните организации в света. Ами очевидно... Двама приличащи на хомосексуална двойка офицери отиват да изпълняват мисия в Лондон, в свободния свят. Да, да. В този смисъл, ако търсим някаква символика, нали, в иронична символика... Двама приличащи на хомосексуални офицери, които се интересуват много от архитектурата на една църква. Как... католическа. Или там какво, да, точно? Англиканска, да, англиканска, да, англиканска. А от какво друго да се интересува такава двойка? От дръжката на Сергей Скрипал. Това е другата забележителност в Солсбъри. Другата забележителност, да. Иначе сериозно, пак ще се върна вече в сериозната част на разговора. Символното значение, ако търсим, ми се струва, че по-скоро България, ако говорим за България в частност, остана от другата страна, от старата страна на бариерата. Ние не успяхме да минем тази крачка към свободата, не успяхме да я извървим. Защо? Падането на Берлинската стена, призива на Рейган и призива на Войтила, на папа Йоан Павел, малко по-рано, не се страхувайте, с което той на практика дезинтегрира тоталитарната комунистическа система, която почиваше върху страха. Между другото, продължение на това виждаме в момента в действията на Константинопол по отношение на Руската православна църква, защото трите кита, както знаем от Путин, нали, трите кита на руската, съвременна руска, имперска, ще го нарека, доктрина, са службите, провалиха се в Солсбъри, гей двойката, в армията, провали се в Сирия, частната военна компания Вагнер, която беше разбита и връщаха товар 200 на труповете, ги връщаха в цинковите на контейнери обратно към Русия. До степен армията се провали руската, че да ги е страх да признаят, их там нет. Ние не сме там. Да. Частната военна компания Вагнер, която е под пряк контрол на ГРУ, на РУ е в момента, се провали. И третия кит е идеята за Третия Рим, върху която стъпва руския съвременен империализъм. И това се проваля под действията на Константинопол и на Вартоломей, Вселенския патриарх. Но въпреки това, все пак, това е крачка към свободата, която ние не изявяхме. Защо? Защото, ако гледаме на Берлинската стена като на символ на комунизма, символите на комунизма в България ги виждаме. Бузлуджа. Опитват се да вземат пари от Европейския съюз, за да реставрират Бузлуджа, да го поддържат.
символа на тоталитарната комунистическа партия, която е отговорна за десетки хиляди жертви в България. Паметника на Съветската армия, който е същия символен образ като Берлинската стена. Той е преграда към свободата. Той не е паметник военен по смисъла на Женевска конвенция, на други, нали, примерно там няма погребани, убити, погребани, загинали съветски войни. В този смисъл статуквото, българското политическо статукво, без значение какъв цвят е, с много малко изключения, и управляващите не са в тази група, пазят тези символи. Тоест българската Берлинска стена, българският политически елит все още я пази. Ние не сме преминали от черното, както е тук на тази маса, нали, на бялото не сме минали още. Не сме в свободата. Как се обяснява това, че не сме я преминали тази невидима граница? Тя е видима. За да... Шпагина. Да, за да се... Да. Да, много, много илюстративно беше това с паметника, между другото. По няколко начина, но искам първо да се върнем малко в началото, за да не забравим за какво говорим. Берлинската стена е физическото изражение, най-осезаемо, най-видимо, в два смисъла, на една система, която се опира на страха и на силата, и която е и стена на затвор, и разделителна стена насред Европа. Между свободна Европа и не Европа. И за да не се забравя откъде тръгваме, за да стигнем, за да говорим изобщо за западната на Берлинската стена, искам да ни върна малко в едни две речи, които всички знаем. Двете речи са и двете на Чърчил. Речта от Фултън... 46-та и от... И двете са 46-та. Да, да. Речта от Фултън, която брандира термина Желязна завеса, и Цюрихската реч, да, която по-късно говори, да, за Европейски Съединени щати. Да. В главата на Чърчил очевидно двете речи са свързани. Са част от едно цяло. Срещу него в този момент част от свободните журналисти на свободния свят вдигат страшна олелия. В Нью-Йорк, на изпращане на Чърчил от Америка, има една огромна група много културни демонстранти, които крещат: няма да се бием за Чърчил, не на Трета световна война. Сякаш Чърчил се опитва да разпали войната. Чърчил, който е никой в този момент, той е паднал от вас предишната година. За какво го казвам това? Защото днес виждаме подобни неща. Виждаме цялата истерия в крайностите. Толкова години след падането на стената, виждаме едно насъскване от крайно ляво и крайно дясно в Европа. И разбира се, че агресивният руски апарат се възползва от това, и не само. Всичко агресивно, тоталитарно, което все още съществува на нашата планета, се възползва от тези крайности в ляво и в дясно, за да кажат: само лоши неща са се случили през тези години. Паднат на Берлинската стена нямаше смисъл, светът пропада. Вие виждате цялата апокалиптична риторика на самия Путин и на обкръжението му, примерно. Но ако я виждахме само в Москва, нямаше да е толкова страшно. Ние я виждаме през много сериозни медии, много сериозни хора в свободния свят. Нека да сме старомодни в случая. Но не бива да забравяме, че днес границата между свободния и несвободният свят минава по границата на балтийските страни с Русия, Беларус с Полша и Украина с Русия. Това е огромна промяна. И ако и да съм съгласен с Асен, че пропуснахме много неща от това, което може да ни направи пълноценно общество, и определено не сме тази демокрация, която ние тук тримата бихме искали да бъдем. Да. Ние все пак имаме надеждата, че можем да построим тази България, която да е европейска, отворена, демократична. Дали я имаме? Защо я имаме? И тук идва голямото нещо с втората реч на Чърчил, като закачка моя. Да. Съединените европейски щати. Европейският съюз не е някаква изкуствена конструкция, то е естествената сглобка, която се противопоставя на разделението, но и на тоталитарното посегателство. Без значение дали това тоталитарно посегателство е вътрешно или външно.
докато този съюз го има, той не може да остане както е, той ще трябва да се развие, докато посланието за Съединени Европейски щати е живо, а тези Съединени Европейски щати могат да се опират само на просвещенските ценности, които побеждават на Запад във Втората световна война, а след 89-та уши в източната част на Европа. Докато имаме това нещо, което ни е стимул и основа, има надежда. Включително и за такива пропуснали влака страни, като България. Ми, тук има едно, да, дори не е критично, а отвъд критичното, като периметър малцинство, което мисли по по-скоро оптимистично, отколкото примиренчески, защото ние не просто сме пропуснали шансове, ние стоим в една много особена статика. Сякаш всички тези процеси, които придвижват ценностни полета, издигат нови зони на разделение, на противопоставяне вътре в Европа, на противопоставянето между Европа и Съединените щати. Сякаш са някъде много далеч от духа на българина. Българина живее един свят на заспалост. Духа на българина е много широко понятие. Аз ще го вкарам в конкретния контекст. Моята теза, нали, за крачката към свободата, бариерата към свободата, която не сме преминали, а по-скоро 30 години се блъскаме в нея. Всички помним, и тримата сме достатъчно житейски опит имаме. Помним събитието от 89-та година, възрастни, да. И не сме, как се казва, достатъчно млади сме, нали? Помним, и живеем с този дух все още. Струва ми се, че ние, американците, не успяхме да ги стигнем. Западна Европа ги гоним, все още не ги стигаме, но в едно нещо изпреварихме руснаците. И то е в сценария на неуспешния преход. Процесите по трансформиране на бившата държавна сигурност започват в България с един указ на Петър Младенов, ако не греша, след кръглата маса през 90-та година. КГБ в Русия започва, в Съветския съюз, в Руската федерация днес, започва да се трансформира малко по-късно, 91-та, ако не греша, с указ на Елцин. КГБ се разформира на три служби, там за защита на границите, разузнаването. ФСБ. Да, по-късно става ФСБ. Горе-долу също се случва и в България. Сценария е аналогичен, само че няколко месеца по-рано. Във всички останали страни, за които примерно Христо говори, нали, нашия спор с него е задочен. Нали, аз твърда, че ние още много, докато напълним чашата, той казва, бъди оптимист, ние вече сме напълнили до някъде. Нали, този вечен спор между оптимиста и песимиста. Но всички останали страни, за които той говори, при Балтика, Полша, Чехия, който и да хванем, те минаха през процес на добър или лош, успешен или не. Нали, отделен въпрос, отделен разговор. Минаха през процес на ясна декомунизация, на ясна лустрация. Ние това не го направихме. Okay. Ние трансформирахме службата по руски модел, под руско ръководство, съветско ръководство, трансформираха репресивния апарат на компартията, на комунистическия режим, запазихме елита на компартията, на ДКМС, на казионните организации, ги запазихме, позволихме им да симулират преход към пазарна икономика, позволихме им да, ще използвам клишето, узурпират, да овладеят, от английския captured state, да овладеят икономическите ресурси на страната. И всъщност, ако говорим в момента за удар в бариерата на свободата, за неспособност на обществото да преминем в крачката на свободата, то се дължи точно на това. В България нямаше преход към демокрация, имаше преход към фасадна демокрация, нямаше преход към пазарна, истинска свободна икономика, а имаше преход към криминална икономика, овладяна от компартията, от нейния елит и от елита на службите. Това е безспорно, за когато говорим за България, за да българския модел най-много прилича на руския. Уникални. Това са двата уникални модела. Бившия соцлагер, мисля. Да, сега да имаме една Беларус, която пък даже не е и там. Само, че руския не е неуспешен. Защото, ако гледам... Да, той създаде много олигарси, които в момента се създават. От гледна точка на Русия, той си е напълно успешен. Той завърши един цикъл. Не успешен, защо? В смисъл на... За елита е успешен, но за руския народ не е. Той за нас, той за българския така наречен елит, от който идва от партията и службите, също е успешен. Абсолютно точно, защото те контролираха от самото начало именно, процеса. Именно. И това са двете страни. Не, пак казвам, правим оговорката, че освен тези две страни, има такива страни като Беларус и Молдова, където нещата са така. Армения. Но ние сме единствената страна, която... И затова България е една странна случка. Тук може да сложим и Сърбия, между другото, въпреки че тя не е била в съветската зона изобщо.
след скарването на Тито и Сталин. Но има една основна разлика и тя е голямата котва, която, ако престанем да се страхуваме, както казва папа Йоан Павел II, ако тези, които искат да бъдат свободни, искат страната им да бъде свободна, престанат да се страхуват, би могла да бъде добра отправна точка. И това е разликата на България с тези страни, наистина принадлежността към Европейския съюз и НАТО. Моят аргумент е не по същество против. Аз не се различавам в това, което виждам в България, за съжаление, от Асен. Моят аргумент е, че ние имаме тая котва. Това беше клопката, която този, може би поради очността си, този режим се остави да бъде хванат. Говорим за режим, това, което е тази олигархия в българска. И за мен това е закачалката, която би могла да удържи страната в свободния свят и да служи за основа на запомене на нещата. Как ще стане? Е. Защото олигархията... Аз съм застъпник, прекъсвам ли ви? Застъпник съм на тезата, че макар и закъсняла, все още в България има място за реална ефективна лустрация. Трябва да се върви към политически консенсус. Политиците, които контролират обществено-политическия живот, т.е. упражняват, консумират властта, законодателна или изпълнителна, трябва да поемат тази отговорност и да говорят в тази посока. Ще дам един ясен пример, който мисля, че всички разбират. Закона за разкриване на принадлежност към дългото име, нали, Румно, Държавна сигурност, комунистически апарат, обхваща всички, мисля, че беше до август 73-та година. Аз съм раждан 69-та година. Аз съм имал реална възможност, не съм, проверявал съм, да бъда 4 години съпричастен към някои от тези структури. Военно разузнаване, Държавна сигурност, комунистически апарат, върхушката, хората, които днес управляват реално България, техните деца, техните внуци или техните икономически и политически протежета. Тоест, това, което искам да кажа, че в момента в България, някой го каже, лустрацията е закъсняла, не е, скъпи приятели, закъсняла, защото в момента 46-60 годишните активните хора, тези, които влизат в политиката, тези, които имат вече установен бизнес, тези, които след една-две години ще станат министър-председатели, президенти, съветници, всякакви такива. Тези хора могат реално да са все още или бивши от елита на БКП, или бивши ченгета от Държавна сигурност, или бивши от военното разузнаване. ЗКПЧ-та, ЗКТЧ-та и така нататък. Тоест, лустрацията може реално да бъде проведена в България, деидеологизацията, декомунизацията на обществото. Свършвам с едно изречение. Дори в нацистска Германия, четирите военни зони, дори там имаше някакъв период и процес на денацификация, която включваше две основни неща, най-общо казано. Изваждане на милитаристичната доктрина от образователната система, нещо, което в България липсва. Българската образователна система за децата, за средното образование, висшето, то не е деидеологизирано. Ние все още осъждаме фашизма, нацизма, но не осъждаме комунизма като престъпен режим. То е тотално деидеологизирано, всъщност, но в лошия смисъл. Да, да, другия вариант, другата крайност. Единствено в Източна Германия, последни изречения, думи, там, като че ли бившите нацисти, в много голяма степен или запазиха своите постове, или бяха обратно приобщени след, нали, края на Втората световна война. И затова и имаше тази... Това е другото символно значение на Берлинската стена, според мен. Тук може ли илустрация да се случи? Ще говорим за това след новините, защото тук на всеки половин час това е като китайска капка в точно определен момент. Е комерциална телевизия. Да, новинарска телевизия. Без правописни грешки при това се пише.